ще ни демонстрира как да си направим брашно с каменна мелница, произведена в България от Лимец, отгледан България. Заповядай, Даниел. Здравейте пак. А може всеки да го направи, това е много лесно. Постарахме се да направим мелничка български вариант, първо защото да е българско и второ за да е по-достъпно. Също така има и вносни варианти, може да ги разгледате в интернет, има такъв звук. Но това е за хора, които нямат откъде и как да се добият с брашно, на което да имат доверие. Нали, имате доверие на Валерий, може да си купите от него брашно, може да си купите от Слънце и Луна, но ако живеете на място, където няма откъде, това е най-подходящия начин и наистина става най-прясното и най-полезно брашно. Като говоря за брашно, все пак да отбележа, че най-здравословният начин за консумация на Лимец е цял и то суров. Ето в този. Но така или иначе имаме традициите, имаме си, как да кажем, навиците да го използваме като брашно, като хляб и като за сладкиши и така нататък. Така че това е най-здравословният начин според нас. На практика са два камъка, които мерят зърно. Елементарно, просто както са го правили нашите прадеди, само че това е на ток. Колкото са по-близко камъните един до друг, толкова е по-ситно на брашното. Така че всеки един си избира едрината, на която иска да размине. Застопорява се да не се развива от вибрациите. И нищо сложно. Пускаме копчето. Сега малко ще пошуми. Шуми е по-добро, това е лесно, удобно и практично. Може да си я купите за входа, ако комшиите са в добри отношения, може за офиса да си я купите. Тоест може да се използва за по-голям като хора. В нашия офис една мелничка обслужва сигурно 40 човек, което иска ходи и си мили когато. Не е задължително точно вкъщи. Може и за пшеница, нали, и за други зърна. Това да, пропуснах да кажа. Това може да мели всякакви видове зърна, които не са мазни. Значи не става зърлен, сусам и всичко, и орехи не. Всичко, което е мазно, мазнява камъка и след това камъка няма как да стрие зърното. Това е. Но, когато се мели лимец, може да сложите вътре заедно с него малко сусам и лен. Защото лимеца обира пък мазнината. Когато е заедно с зърно друго, то обира тая мазнина, не е проблем. За ориста? Става за огис, да. Старелите също става. Някои пробваха боб с бобни дейти. Не знам, това беше странно някой да се опитва боб, но... На куд става, пак бобено, но на куд става. Трябва да се опита, не съм опитва. А до колко килограма на ден може да се смила? Дещата, тя е по-дребна. Може ли да се модифицира тази машинка, да се сменят дисковете вътре, да става и за лющане за домашно условие? Не искам да го кажа, работим по този въпрос. Не точно тази, но все пак някаква по-мализвана, но не е... Нека да е готово, само да говорим, трябва да има действие. Ако има такъв вариант, ще го научите. Това не е слабото място. Имате го като идея? Да, отдам. Не е толкова просто, за съжаление. Ще го измисля. И това е за белите брашна, не знам дали има нужда да говорим в тази аудитория, че пълнозърнесто брашно е най-така здравословно. Всички останали, мисля, че няма нужда от това. Колко мега чашки? За техническа поддръжка, примерно камъни, когато трябва да се сменя, ако нещо се изгради. Има ли гаранция една година машината? Гаранцията е само във Варна, т.е. трябва да стигне машината във Варна по някакъв начин. До сегашната ни практика за около 2 години, единствените проблеми, които са случвали, са от неправилна експлоатация. Тоест, не почете неправилно инструкциите и направено нещо, което... Само да ви кажа един пример. Някой би сложил една дълбока купа и сипал тук и отишъл нещо да прави. И то си го смила и се напълва и тук вътре. Разбирате ли? И то просто се запушва. И изгаря мотор.
Сложили сме предпазител, изключва се, но трябва да се разви, да се почисти добре. И така. Колко време камъните мелнички? Аз имам подобна мелничка от чужбина внесена, на 11 години вече. Почти не си личи, че се ползва. Надявам се, това са български камъни, пекли сме ги в български завод, с изцяло натурални материали, няма никакви и такива вещества, които да са вредни. Колко време ще издържат, ще видим, но те подлежат на смяна. Извинявайте, след като имате такава машинка, която ползвате от дълги години, колко килограма, вие реално знаете сам за вас, колко килограма може да смените за ден? А, за ден? И тази статистика не съм направил. Само да обясня, това е понеже е малко за домашни нужди. Да, разбира се. Не трябва да прегрява. Ако прегрее, просто ще запали дървото. Сигурността е най-важна. Има сложен предпазител за температура, който да изключва при определена температура. Така че, зависимост от температурата, лятото на 40 градуса в Велинград е изключило на половин килограм, ако не се лъжа, на полето. Вие от Велинград? Не, сега на събора направиха демонстрация там и са го изключили. Аз съм от Варна, във Варна. Така че, зависи от температурата, за домашни нужди да си смерите 2 кг плюс-минус половин килограм, става лесно и удобно, но за повече не е подходяща. В смисъл наведнъж, ако през половин час си мерите по 2 кг, няма проблем. Като стане въпрос за бизнес по-сериозен, не е подходящо. Мислим, че такъв вариант малко по-обемна, да може да се охлажда по-бързо. Само едно момче се занимава, това не ни е бизнес, това го правим наистина малко като хобби, да има такива възможности хората да се дискусират. Така че...